Това, което тествахме и ви показахме тестването, са различните манипулации, работата с поставен ръчен предпазител, стрелба на 8 метра по метална мишена, пробвахме темповата стрелба, пробвахме изваждането, насочването. Моите впечатления, че оръжието е изключително удобно. Включихме манипулацията тактическа смяна след всяка стрелба, лесно прехвърляне на пълнителите, много удобна проверка за наличие на патрон в цевта. И тук имахме един много сериозен проблем, но не с оръжието, разбира се, а с универсалния кобур, който ползваме, който освен това има инсталиран така наречения бутона на мъртвеца или кобура, който е направил най-много вдовици по света, грубо казано. Кобур с копче и както сами видяхте, не успях да се наместя толкова бързо, за да мога да освобода и копчето. Като цяло не препоръчваме такива кобури за служебно ползване, за ежедневно носене и за самоотбрана. По отношение на оръжието, изключително добри впечатления, както видяхте. Добра темпова стрелба, добри попадения и много лесни манипулации, дори поставяне и сваляне на предпазите.